Здравейте, аз съм Елена Калинова и се включвам с кратко представяне на моята дейност. Вече над 10 години тя се състои в изграждане и оптимизиране на уебсайтове. Подхождаме към всеки проект индивидуално, като за целта също използваме избрани от клиента дизайни, които са адаптивни и могат да функционират удобно на различни видове устройства. В уебсайтовете включваме различни функции и елементи според това какво е нужно за дейността на клиента. Може да имате статии, блог, развит сайт с информация. Може да имате онлайн магазин за дигитални или физически продукти или двете. Може да имате метод за плащане с карти онлайн, като за него допълнително уточняваме различните особености и характеристики. Вграждаме системи за доставчици като Еконт и Speedy. Също така задължителните GDPR условия и политики, които са изготвени от адвокат. Ако е необходимо и сте консултант, коуч, обучител и други в тази сфера, може да имате система за обучения, в която всеки ваш клиент да има отделен профил с закупените от него обучения. Може да имате календар за резервации на срещи. Също така, ако сте хотел, може да имате резервации за хотелски стаи и календар за това. Включваме също различни други функционалности от външни услуги, като мейл маркетинг, вграждаме Facebook Pixel, когато вашият сайт е свързан с акаунт за реклами и го използвате за продажби в социалните мрежи. Също регистрация в търсачки и всичко друго необходимо за вашата дейност. Разбира се, че всяка дейност е индивидуална и за това подхождам към всеки проект индивидуално. Извън тези особености и функции може да има друго, което да съответства точно на вашата идея. Затова ви каня само сега до средата на месец октомври да се възползвате от безплатна консултация, която не ви ангажира с нищо, но ако имате идея за създаване на свой уебсайт или вече имате такъв и искате да го надградите, да повишите неговото присъствие в търсачките или в социалните мрежи, да подобрите оптимизацията, да обновите съдържанието, да включите онлайн магазин с продукти или друго, заповядайте да се свържете с мен, Елена Калинова от New Design Consult. Благодаря и до скоро!